когато колата заговори с знак, Аутозон ще я чуе, знае как. С точност, грижа с технология решаваме всеки проблем без агония. Най-добрата автодиагностика Аутозон, лидерът в автодиагностиката Аутозон. Най-добрата автодиагностика Аутозон, лидерът в автодиагностиката Аутозон. Лидерът в автодиагностиката Аутозон. Диагностиката Аутозон. Мъняките коли идват при нас за точна диагностика в този час. Няма нужда от стрес, идваме и на ваш адрес. Най-добрата автодиагностика Аутозон, лидерът в автодиагностиката Аутозон. Най-добрата автодиагностика Аутозон, лидерът в автодиагностиката Аутозон.